всичко. Аз нощта си правих воденички, две такова, две тарелки воденички с лук, чушки и спагети. Лошо е съмял с тенджер. Колелета на някакви баровски. Чакал съм с формата на тиф и всичко. Абе, май. Пък бузията е страшна. Бузия си, това си вземи, ако искаш бузия. Е, нищо не надо да нищо на свирен сериан си. А да, за тъпо си прибавя. Те тема е по-стари, вече ама аз искам нещо ново. Така че дам пари. Защо ми ще нова това? И сам един шаран бе да му бъм, може да няма да взема. Ей, деца му тая там, виждаш от там. Ема, аз като видях колко малки рибета има, това... Те може и шарани да са... Не са спърли, да бе. Значи те фактът тук, понеже е по-студено и по-късно сигурно ще хвърлят кайдера. Разбираш? Защото съм отай сам покрай брега, разбираш? А рибата, когато почне да си хвърля хайвера, излезе на плит. Добре, то от хайвер за колко време стават рибет? Ами, мъжка и женска го положат, пуска семе на течност, женската изсира хайвера и на втория ден, третия, стават рибет. То полепа те по камъс, да. Поти по луну и максимум един ден. Значи, добре, то хайвер къде го продават по магазините, той какво не е оплоден, така ли? Не, не е оплоден, това си вътре от рибета. Я вземи да ме снимаш малко. Къде? Я снима, то снима по момента. Те ли? Чакай сега да защем. Два ти и укъп е по мускули. Гле как... Не мога да видя, снимам ли го на голи снимки.